Ето тук направо. Не! Не, тази игра не е за мълко. Не, подминават, брат, не мудрят. На спа, точно преди скоростните завои, преди качването, сещаш се? Там спрях на правата преди изкачването, подминаме отстрани. На правата, първата дълга права. След дигането завой. Намалям. Ще ли го? Не. Подминам. Един път ме удари, как ме удари, не знам, явно бях много близо до него. Ако му дам достатъчно време, ще ме заобиколи. Ако не му дам време, примерно... Не, показвам. Нещо играчка. Искам да пробвам, ако му спра акъна пред газа, дали ще ме удари. Ако му спра акъна пред газа, тогава той няма къде да отиде, брат, ще ме удари, няма. Почти, да. Ама спрях акъна пред газа, няма. Ако спреш директно, ако си пред него, няма къде да отидеш, ще те наблъска. Ако има достатъчно време да се измести, ще се измести. Поне при мен. Да, и тук педал шифтерът ми не работи. Мога карам да впълна, брат. Не. Не, брат. Играта ми лаги толкова много, че спира да възприема команди от волана. Ако претоваря с команди, не мех да гледам назад и да карам напред. Кой ночи в това време? Не форс фидбака, директно командите от волана изчезват. Идва завой, аз съм с волана съм завил, а пък колата продължава да върне напред. И след 3 секунди графиките малко се променят и в този момент волана ми почва да работи. Демек апдейт на играта, че да почне да ми приема и команди от волана. Не, играта ми лаги. Тя в началото нямаше. Какво да е, брат, аз още карам. В момента карам в черно петно. Сега карам по обод. Сега карам по пистата. Тук в този участък на правата пак имаш някъде по обод, се трябва да карам. Пистата ми не е заредена тук. Или пък заредила преди ще толкова. Заредила е... Буквално караш едно хода го няма. Писта е няма, виждаш под тебе игра. На коя писта караш? На коя писта караш? Аз искам тук да ги скъсам. Ама съм с джойстик. Само протол. Съсипва се мене. На волана
като влезеш в Driving Assist на стиринг, го обърни на Simulation. Тебе чакам. Добър време. Да. Разбрано? Кое? Като влезеш в настройките на Driving Assist, тротъла си го остави unassigned, unassisted. Стиринга обаче го промина Simulated. Не на нормал. Що? Но по-добре се усеща с вола на колата по този начин. Защото иначе Аз те много- вкарва леки асистенции с волана и разликата е голяма. Нормално аз е искам с да отпадне. джойстик. Ето с Force Feedback искам да отпадне. Не, остави си Force Feedback. Force Feedback е много хубава функция. Кой ме хубаво, аз не може да идвам, бе? Що? Защото е супер твърд Force брат. Feedback. Брат, мене волана ми е на 5 нютон метра. Твой е на 2,4. Има кефи да карам с високия такова. С високия Force Feedback. Друг е въпросът, че малко загрява самата конзола. Самата конзола, дето е по-мъничка, дето такой, много загрява на максимален Force Feedback и не мога да караш дълго време. Но Кажи ми, коя смотана тъпа игра ще включиш волан, ще го разпознае, ще работиш с него и по дефолт няма да ти работят педал шифтерите. да не ти казвам, че на мозата почти нищо не ми работи като хората. Каква е тая игра, бе, брат? Forza Motorsport? Човек Дирне, два- на Формулата дефолт- 21, на Формула 21 не ми разпознава нито един от бутоните на мозата. Нито един, аз трябва да се асайнвам всичко. Нито Force Feedback, нито бутони, нито нищо. Да не говорим, че на моторспорта не мога да си избирам, в смисъл нямам опция да си въртя това менюто с стрелките, защото и на този волан имам стрелки нагоре, надолу, ляво и дясно. Тук не мога да ги ползвам. Нямам асайнмент за това. Сам количко ли? 236 без лап. Зато ти казвам, стиринга си го пусни на симулейтите, ще видиш колко по-добре се усеща. Ще прави това, Континуум. което му казваш. Чакай малко сега. Тя му дадах континуум, сега половин час да зареди. Last lap. Черен екран. Не знам какво стане се. Да, съм в тези завършен състезание, това съм правил сам с тайм атак. И съм карал сам. Да. Ще ми кажете. Да, да. Да, така. Тръгна в тема. Опа. Критичето. Предпочитам си волана и ръчните скорости. Аз сега сега преди ще една минута изобщо качувах ти ми казваш. За разлика на играта, нали? Не, просто справя между... Трябва да чувам. Нищо не чувах. Какво стана, бе? Какво ти е? Защо континуум ми изключва следващото състезание, бе?
International Raceway. Кой ти е International Raceway? Кой ти бе? О, какъв това? Вирджиния. International Raceway. Това е завойно. Пак като завой как маха първана ни я. Но даже успях да дръпне с времето. Аз съм карал само люманната си игра, бе, брат. Тип. Защо му пускаш на други писти? Нямам време да ги чакам да зареждат. Не че заредят, дяма. Екзит.